Сега ще разберем как се чувстват участниците след 2 дни обучение, конференции, семинари и прочие. Нека да видим. Ето един участник, който ще попитаме как минава конференцията. Какво трябва да ти отговоря? Как минава конференцията? Ами, конференцията тази година минава много по-добре в сравнение с миналата година. Това е моя отзив на първо четене. Много по-организирана, много по-добре подбрани теми. Какво още да кажа? Тази година определено съм приятно изненадан от конференцията. Благодаря, Тяни. Продължаваме нататък. Какво мислите за конференцията? Как минава? Много добре. Хареса ли ви? Да, всичко е много организирано и на ниво. Браво, благодаря ви. Вие какво мислите за конференцията? Конференцията беше първо много добре организирана. Като цяло темите бяха много полезно подбрани и сме с много добри впечатления. Благодаря ви. Моля? Вие какво мислите за конференцията? Ами страхотна мисля. Всичко наред ли беше? Всичко беше наред, да. Благодарим много за представенето. Нека само да видим тук едно бързо. Как минава конференцията според вас? Според мен минава любопитно, с много позитивни емоции и с интересни неща, които тук се споделят. Благодаря. Как минава конференцията според вас? Разкошна е. Аз мисля, че доста добре се получи тази година. Имаме един панел в повече. Мисля, че това, което направихме с малко с нощния живота е изцяло в плюс, така че се надявам в бъдеще да развиваме и тази част още повече. Супер. Как минава конференцията? Перфектно. По-добре от очакваното. И чакаме да си получим сертификатите и да приложим наученото. Как минава конференцията според вас? Благодаря. Минава конференцията. Конференцията е перфектна. Засягат се много важни теми за нас. Аз лично съм много доволна и съм впечатлена от вашите инициативи. Благодаря ви. Чудесно. Аз лично съм доволен и не съжалявам, че взех участие. В смисъл, взех участие не като лектор, ами Благодаря ви много. като гост и следващ път ще бъде удоволствие за мен да дойда отново. Супер, благодаря ви. Един от лекторите да попитаме как минава според него конференцията. Супер, много сме доволни. Хапнахме, пинахме, обменихме идеи. Чудесно, до година пак. Благодаря. Много полезни неща научихме. Чудесно, благодаря ви. Супер е. Много ни харесва, да. Много е полезно. Полезно ли е? Да, А ще приложите това, което днес сте научили? със сигурност. Сигурно. Да. Заповядайте тук. Ами днеска е по-интересно от вчера, поне за нас. Добре, като цяло добре. Според вас? Много интересна беше. Наистина и полезна, бих казала аз. Най-вече да е полезно. Много полезна беше. Благодаря ви. И ние благодарим. Това е най-важното. Което е най-трудно. Идеята на това е да е забавно, нали? Да, как минава конференцията според вас? Добре, благодарим. Хареса ли ви? Да, Нещо полезно? много полезни Много неща. полезни Да. Дали ще ги може да ги приложим? Надяваме се, че ще успеем. Благодаря ви. И аз благодаря. Каква е молбата? Дали може да си разменим имейли, да ни изпратите така някакъв списък от имейли на участниците, за да може да си бъдем полезни. Да. Със сигурност. Това е като идея, сега се роди между нас, Това е да. идеята, после се получаваш като нет, нали, тук има и нетворкинг, после да има нетворкинг. Точно така, да. И това да е кодовата дума. Участие и предложение за сътрудничество. Благодаря ви. Да. Как минава според вас конференцията? Много добре. Хареса ли ви? Да, Полезни неща научихте ли? да. За рекламата най-вече. За рекламата най-вече. Да. Благодаря. За дигиталната реклама. Аз не се чу. Наведнъж. Кажи пак всичко наведнъж. Всичко наведнъж. И така става. Как минава според вас конференцията? Много добре минава, много е интересно, много Хареса ли ви? нови неща научаваме. А ще можем ли да ги приложим тези неща? Абсолютно. Цял списък имаме вече. Оле. Продължаваме нататък. Имаме още точно около 28 секунди да намерим 2-3 участника. Сега ще ги видим. Роси, как минава конференция според тебе? Много добре. Някакви полезни неща научили? Да, определено. За бизнес плана и за други полезни неща. Според вас как минава конференцията? Изключително увлекателно. За първи път присъствам и смея да кажа, че наистина ще има неща, които ще ми влязат в употреба в практиката. Благодаря ти. Моля. Продължаваме. Краси, как минава според теб конференцията? Разкошно. Хареса ли ти? Много, да. А нещо полезно? За мен всичко ми е полезно. Всичко е полезно. Да. Благодаря. Тук виждаме някой, който иска да каже 2 думи. Как минава според вас конференцията? Добре, но ви пожелавам следващия път да поканите повече представители на туроператорите и на турагентите в секцията за хотелите.
Добре, приема се. Благодаря ви. Това е, дами и господа, от нас. Следващия път повече. Travel Academy 2015 очаквайте.